какво става ето пасвам като ОБГ, ние снимаме в... Как се казваше сервера, че забравих? PvP. Да, както се е казвало. И в момента мисля да направя едно ревю на сервера. И сега получим с Warpaint. Опа, Warpaint е първия. В момента се говоря с двамата онери. Не онери. Единият е модератор. Добре, Warpaint. О, гъбрат, защо нямам някаква така... Чета най-добрите енчанти за една браза, нали да направя? Warpaint. В момента сме на Warpaint. Warpaint. Няма такова силка. Silk Touch. Ето това е Warpaint и тръгваш там. Шапте специфична силка, че много брекинг тройка, какво ще давна? Пролез. Абе брат, не знам В момента правя ревю. Не ме питайте такива вече. Да, това са правилата на сервера. Яко е. Постройката е яка. Другия лап е лапшоп. Или ако искате всеки ден евенти, идвайте в сервера. Да, мега яките евенти. Да, тук са изчезнали item fair. Самия такова си има, самия сервер си има SMS система. Чакай само, да направя ревюто. Имам ли цветен чат? Като пусна чата после... Хи на YouTube. Абе... Да, това е. Другия лап е Warp Sprint. Накрая ще покажа Warp Sprint, защото бълго не е да го покажа. Да, ето го Warp Sprint, нататък, но е готски Warp Sprint и е лесен де. Не е много лесен за някои хора. Това е такъв блок. Виж текстур пака на як. Да, ето го трябва, тук се трябва. Аре че метам. Къде? Чакай малко. Аре минатам. Евент, чакай. Идвам. Къде си? Ето малко. Само ще чакате малко. Електро... просто... Само да ми казва да я направя светна, че има някакви бъгове. Че нямам ви казват не работи. Стига мърдале. Ютубър има ли такова? Има ли MC? Ютубър да. Сервера е нов нужно. Мисля, че днеска си го пуснал. Да, от днеска е сервера, затова имаш днеска мега еле. Лътъфа брат, мисля, че ще падна и се хвърля. Аз скачам и да не бутам те, аре. Искаш ли? Не мога падна. Аре, мятам! Къде си? Едно... 2... 3... Упс! Кой? Гизмото. Гизмо, честито. И като за последно 600 MCMMOS на Access. Ооо! Yes. Ими човек, какво да направя? Искам да ги радваме. Само, виж сега какво пише. Аз не мога да какво ми пише, защото не съм такова. Аз го забравих как садваше. ADD Levels. Access. Камера, ти 1000 Access, брат, нищо. 600. И ще го направя точно 3 пъти. 3 пъти го правя. Колко? 600. Не е сигурен. Това го знаем. 1 2 Гледайте какво става. Погледнете само какво става. Погледнете.
Край на... Да, сега да продължаваме с ревюто. Ютубер. Късмет на печеливша. Какъв късмет на печеливша? Аз запоили съм. Да, записайте се за томболта хора в Ендървър. Чай. На всеки ден на весенницата има нов клип. Така. Ало. От нага задържаха таковата и последния лап е лапент. Аз защото съм пич, мога да ям голденки. Ето го лапент. Това представлява лапент. Да. Готски е, кефма. И ми да, хора. Кажете хи на YouTube. Пам парам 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 пам парарам пам пам пара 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 пам. И ми да, хора. Това беше от този клип и до скоро! Бай-бай!